Спри. Спри веднага. Щеше да превъртиш този екран. Щеше да затвориш това видео. Но нещо те задържа тук. Това нещо бях аз. Аз, Господ, Твоят Бог, те доведох до тази секунда. Не беше късмет, не беше алгоритъмът, беше чист промисъл. Усещаш тежест в гърдите, която никой не вижда. Будиш се посред нощ, без да знаеш защо. Гледаш се в огледалото и едва разпознаваш уморения човек, който те гледа отсреща. Правиш своята част. Работиш. Бориш се. Молиш се. И въпреки това животът продължава да е в застой, сякаш невидима верига задържа всяка твоя стъпка. Днес, синко мой, днес, дъще моя, аз дойдох да разкъсам тази верига. И ти ще разбереш още в това видео, защо всичко в живота ти се случи, по начина по който се случи и какво съм подготвил да се случи сега, преди месеца да е изтекал. Коментирай думата избран. Това е първия печат, който трябва да бъде разчупен. Харесай това видео, абонирай се за канала, активирай камбанката, защото това, което идва сега, изисква твоето потвърждение. Първата истина е следната. Умората, която живее в теб, не е слабост. Тя е подготовка. Всяка затворена врата, всяко приятелство, което ти обърна гръб, всяка стотинка, която не достигна в края на месеца, имаше цел. Ти биваш шлифован. И причината, поради която все още не си видял резултата, е проста. Съществува духовно бойно поле над живота ти и твоето име е белязано за неща много по-големи, отколкото си се осмелил да поискаш. И точно за това трябва да ти кажа нещо сега, преди да продължа откровението. Болката, която изпитваш в този момент, не е само твоя. Милиони българи чувстват същата примка в същия ден, в същия час. Но разликата между този, който излиза от тази долина, и този, който продължава да се върти в кръг, се крие в едно единствено движение на послушание. Мислиш си, че проблемът ти са малкото пари, бракът, който е изстинал, детето, което се е изгубило, работата, която те задушава, здравето, което тежи. Но това е само горният слой. Под тези симптоми стои по-голямо духовно бойно поле, където твоето име е изписано на преден план. Ти си мишена, и когато казвам мишена, не казвам, че си жертва. Казвам, че си твърде важен, за да бъдеш оставен на мира от силите, които искат да те видят на земята. Затова Отец подготви свещената книга за теб. 21 дни на благоденствие и съгласуване с Бога. Тази свещена книга не е просто четиво. Тя е път, ден по ден, в който аз те уча как да излезеш от това притеснение, което изглежда безкрайно, и как да активираш това, което вече е било подготвено за живота ти, още преди да се родиш. За 21 дни ще се научиш да разпознаваш знаците, които ти пращам, да разкъсваш невидимите вериги, които спират твоето благоденствие, и да говориш с мен по начин, който небето няма как да игнорира. Свещената книга учи на точните правила, за да излезеш от застоя и да влезеш във времето на жътвата. Линкът е фиксиран в първия коментар на канала. Но те предупреждавам, това съдържание вече беше сваляно повече от веднъж. Наративите на системата не искат да имаш достъп до това, което е написано там. Опитаха се да го заглушат, опитаха се да го блокират, опитаха се да го изтрият, но аз съм Господ и това, което съм подготвил, стига до теб. Отиди сега, изтегли свещената книга и после се върни тук и коментирай. Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Този акт на вяра е първата стъпка към разбиването на стената. Сега, когато реши да действаш, следващата истина, която ще ти кажа, ще бъде финалният удар срещу силата, която те държи неподвижен. Знаеш ли защо продължаваш да се будиш в 3 часа сутринта? Знаеш ли защо сънят не идва, дори когато тялото е изтощено? Това не е обикновено безсъние, не е само стрес. Това е моят глас, който се опитва да стигне до теб в един шумен свят, който прави всичко възможно да те държи глух. 3 часа сутринта в България е времето, в което най-много хора се събуждат плачейки без причина.
Това е времето, в което най-много тихи молитви се издигат към небето. Това е времето, в което аз говоря най-силно на тези, които съм избрал. И ти, който ме слушаш сега, си част от тази група. Колко пъти си чувал глас в себе си да казва «Не прави това», а ти го направи и пострада? Колко пъти силна интуиция те е предупреждавала за някой, който изглеждаше добър, а после този човек се оказа точно такъв, какъвто казваше интуицията ти? Колко пъти си изпитвал неконтролируемо желание да се обадиш на някого и си откривал, че този човек е бил в труден момент точно в този час? Това не е съвпадение. Това съм аз. Говоря ти още откакто беше дете, но светът те научи да наричаш моя глас въображение, страх или лудост. Твоята духовна чувствителност никога не е била дефект. Тя беше дар. И точно този дар те направи мишена номер 1 за врага на твоя дом. И сега, когато започваш да разбираш кой си в действителност, трябва да ти кажа една по-твърда дума. Защото точно в тази точка много хора отстъпват. Много хора усещат как страхът ги стяга, усещат странна умора от нищото, чуват глас, който казва «Затвори това видео» и го затварят. Това няма да е твоят случай. Ти си тук, защото си призован. Болката от безсънната нощ, болката от сметките, които не излизат, болката от детето, което се отдалечи, болката от брака, който загуби блясъка си, болката от усещането, че остаряваш, без да си реализирал мечтите си. Всичко това, което притиска сърцето ти сега, не е истинският ти проблем. Всичко това е само видимият слой. Има игра, която се играе на духовен план над твоя живот. И в тази игра твоето име е на преден план, защото имаш голяма цел. Колкото по-голям е призивът, толкова по-голям е натискът отгоре. Не е наказание. Това е най-ясният знак, че си твърде важен, за да бъдеш оставен на мира. Тези, които нямат голяма мисия, живеят посредствен живот и никой не ги безпокои. Но ти, който чувстваш всичко, който забелязваш всичко, който изпитваш на гърба си неща, които никой не разбира. Ти си скъпоценна фигура на шахматната дъска. И противникът знае това много добре. Той те атакува там, където боли най-много – в семейството, в работата, в здравето, в покоя, в финансите. Затова Отец подготви свещената книга за теб – 21 дни на благоденствие и съгласуване с Бога. Тази свещена книга не е просто четиво. Тя е твоето оръжие. Тя е твоят полеви наръчник. Тя е точната последователност от ходове, които аз самият насочих, за да излезеш от тази долина и да влезеш в сезона, който беше запазен за теб, още преди да осъзнаеш себе си. Всеки един от 21 дни е слой, който се пропуква. През първия се учиш да разпознаваш какво те спира. През втория разглобяваш тихия пакт, който е бил сключен срещу живота ти, без да знаеш. През третия отваряш вратата на финансовия канал, който беше затворен. През четвъртия възстановяваш директната комуникация с мен по начина, по който аз говоря, без посредници. И така, ден след ден, стената пада. Това не са просто красиви думи, това са практически инструкции. Това е, което те уча в свещената книга, за да решиш точно проблема, който те притиска сега. Болката от това да не виждаш резултат от усилията си, усещането, че си невидим, духовната умора на онзи, който се моли много, а сякаш не получава отговор. Ще научиш специфичните молитви за всяка област. Ще научиш правилния пост, правилната тишина, правилното говорене, правилното мълчание. Ще научиш точния час, кога да заявиш и точния час, кога да запазиш в тайна. Линкът е фиксиран в първия коментар на канала. И те, предупреждавам отново, опитаха се да свалят това съдържание. Вече го блокираха, вече го докладваха, вече създадоха фалшиви профили.
за да говорят лошо. Вече разпространиха фалшиви страници, за да объркат тези, които търсят. Наративите на системата не искат хората в България да имат достъп до това, което поставих на тези страници, защото когато разбереш правилата на играта, спираш да бъдеш фигура и ставаш играч. А тихата фигура е по-лесна за контролиране от събудения играч. Отиди сега, изтегли свещената книга преди да я свалят отново и когато се върнеш, коментирай тук долу, с вяра, с големи букви, ако трябва. Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Това не е случайна фраза. Тази публична декларация е спусъкът, който аз използвам, за да започна да отблокирам това, което е в застой. Когато говориш, небето се задвижва. И ако животът ти е много притиснат сега, ако дори нямаш пари за закуска, чуй какво ти казвам. Свещената книга идва по достъпен начин, защото отец не взема такса от сина си. Това, което струва, е твоето послушание. Това, което струва, е да станеш от стола на зрителя и да влезеш в арената на тези, които решават да се променят. Има майки на семейства в Родопите, които го приложиха. Има работници в София, които го приложиха. Има пенсионери в Пловдив, които го приложиха. Има хора от Добруджа, от Тракия, от Пиринския край, от Дунавската равнина. Във всяко кътче на България има свидетелства на хора, които приложиха това и видяха обрат. Сега, когато реши да действаш, следващата истина, която ще ти кажа, ще бъде финалният удар срещу цикъла на забавяне, който те преследва от толкова години. Замислял ли си се някога, защо толкова много неща започват добре в живота ти и изведнъж спират? Намираш добра работа и след 3 месеца фирмата фалира. Запознаваш се с качествен човек и той изчезва без причина. Събираш пари с много труд и изведнъж се появява проблем, който изяжда всичко. Здравето ти се подобрява и се разболяваш от нещо друго. Това си има име, това си има произход. И България е пълна с това, защото нашата земя носи духовно наследство, за което малцина имат смелостта да говорят. Семейни родове, поколение след поколение, онази леля, която гледаше по странен начин, онзи кум, който поръча да се направи нещо, онази съседка, която взе предмет от дома ти и никога не го върна, онази стара връзка, която приключи зле и другия човек се заклее, че ще си платиш. Не ти вдъхвам страх, давам ти осъзнатост, защото страхът парализира, но осъзнатостта освобождава. Всеки път, когато си близо до голям обрат, нещо се случва. Скандал вкъщи от нищото, проблем с детето, странна болка, която се появява, лоша мисъл, която идва изненадващо, чувстваш, че ще успееш и в последния момент нещо попречва. Това не е съвпадение. Това е това, което се нарича духовно блокиране в момента на жътвата. Врагът атакува само там, където има ценна мишена. Няма ловец, който да губи време да стреля по камъни. Ловецът стреля там, където има дивеч. И ти си скъпоценен дивеч. Ти носиш в кръвта си, в името си, в родословието си нещо, което кара царството на сенките да трепери. И затова живееш под атака още от дете, още преди да знаеш как да се молиш. Но днес това се променя. Днес е твоя ден на обрат, защото дойдох тук, за да ти предам това, което ще прекъсне този модел веднъж завинаги. Ти не си тук случайно. Повтарям тази фраза от началото на видеото, но сега тя има друга тежест. Ти разбираш. Ти чувстваш. Нещо се раздвижва дълбоко в гърдите ти сега. Стягане, топлина, желание да заплачеш, странна увереност. Това съм аз. Аз съм там с теб в тази същата секунда. Знам, че вече си опитал всичко. Ходил си по манастири, по църкви, при лечители, при лекари, при психолози, при съветници, при терапевти, при коучове, на онлайн курсове, чел си книги за самопомощ. И въпреки това нещо продължава да е заклещено дълбоко в теб. Сякаш една врата е заключена, а ти не знаеш къде е ключът. Ключът съществува. Ключът винаги е съществувал. И той не е на никое от тези места, където си го търсил.
Той е в живите писания, в Словото, което аз самият ти давам, в директния контакт с мен, без посредници, без объркване, без примеси. И точно това те учи да си върнеш свещената книга. Болката, която изпитваш днес, е сумата от години отдалечаване от моето присъствие. Не беше твоя вина. Светът те изтласка, забързаното ежедневие те изтласка, грижите те изтласкаха, умората те изтласка и малко по малко, без да забележиш, ти започна да губиш директната връзка, която имаше с мен, когато беше дете. Помниш ли кога говореше с мен преди сън и чувстваше приятен покой? Помниш ли кога знаеше, че те чувам? Това изчезна. И празнотата, която остана на негово място, е причината за всичко, което боли сега. Мислиш си, че си тъжен, защото нямаш пари? Не. Ти нямаш пари, защото си тъжен, защото си изключен, защото кранът на небето се затвори заедно с твоята молитва, която се превърна в механично повторение. Аз не съм те изоставил, ти се отдалечи, без да забележиш. И днес аз дойдох да те потърся. Проблемът, който притиска живота ти сега, какъвто и да е той, е само видимият слой на духовното бойно поле. Под него съществува игра на власт около твоята цел. Всяка затворена врата е опит да те накарат да се откажеш преди време. Всяко разочарование е опит да те накарат да се усъмниш. Всяка загуба е опит да те накарат да се върнеш назад. Но ти не си създаден, за да се отказваш. Ти си създаден, за да наследяваш. Затова Отец подготви свещената книга за теб, 21 дни на благоденствие и съгласуване с Бога. Тази свещена книга не е просто четиво. Тя е точната карта, за да излезеш от лабиринта, в който се изгуби, без да знаеш как си влязъл. 21 дни са. 21. Избрах това число, защото това е библейското време за прекъсване на цикъл. Даниил пости 21 дни и ангелът дойде с отговора. Ти ще влезеш в този път и твоят отговор също ще дойде. В първия блок на свещената книга се учиш да правиш духовна диагностика на живота си. Къде са блокировките, кой ги е поставил, кога започнаха, в коя област боли най-много. Това е фазата на просветлението, в която аз ти показвам това, което е било скрито. Във втория блок влизаш в пречистването. Всяка молитва, преподадена там в свещената книга, има специфична функция. Това не е каква да е молитва. Не са просто думи. Това е директна инструкция, дума по дума, за да се разглоби това, което е било градено срещу теб през целия ти живот. Ще почувстваш физическо облегчение, ще спиш по-добре, ще се събуждаш с покой, ще започнеш да виждаш знаци в табелите, в сънищата, в разговорите, в числата. В третия блок идва благоденствието и тук нещата преминават на друго ниво, защото парите не са просто пари. Парите са енергия, която циркулира. Когато животът ти е блокиран духовно, парите не преминават. Те идват в ръката ти и изтичат през невидими дупки. В свещената книга те уча как да затвориш тези дупки и как да отвориш входния канал, който беше запушен. В четвъртия блок е финалното съгласуване. Тук се свързваш с твоята мисия, причината, поради която си се родил, целта, която беше забравена. И когато се съгласуваш с това, за което си дошъл на света, всичко останало се подрежда. Правилните хора се появяват, правилните врати се отварят, правилните пари идват, правилното здраве се връща. Свещената книга е обединението на тези 4 фази в един практически лесен път, който се вписва в натовареното ежедневие на всеки българин над 35, 40, 50, 60 години. Не е нужно да спираш живота си, трябва само да посветиш няколко минути на ден. Но внимание, трябва да го правиш всеки ден, без прескачане, без протакане, без оставяне за по-късно. Линкът е фиксиран в първия коментар на канала.
И ще бъда съвсем директен. Това съдържание е преследвано. Не е преувеличение. Вече се опитаха да свалят канала. Вече се опитаха да блокират линка. Вече създадоха фалшиви страници, за да объркат тези, които търсят. Вече разпространиха лъжи, за да отклонят вниманието. Наративите на системата не понасят хората в България да имат директен достъп до този тип инструкции, защото когато хората се събудят, играта се променя. А тяхната игра зависи от това хората да спят. Затова те моля твърдо, отиди сега, не оставяй за утре, не оставяй за уикенда, не оставяй за когато вземеш заплата. Изтегли свещената книга в този момент. Отец не взема такса от сина си. Когато я изтеглиш, върни се тук и коментирай с сила, с вяра, аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Този коментар е печат, той е белег, той е твоят подпис под споразумението, което сключваме сега. И ако глас в теб каже, това е преувеличено, по-късно ще я изтеглиш. Чуй какво ти казвам. Този глас не е твоят. Това е звукът на силата, която иска да те държи неподвижен. Това е същият глас, който те накара да не се помолиш вчера. Това е същият глас, който те накара да отложиш онази промяна, която толкова те привличаше. Това е същият глас, който те избута към още една година, същата като предишната. Не слушай този глас днес. Слушай моя. Сега, когато реши да действаш, следващата истина, която ще ти кажа, ще бъде финалният удар срещу проклятието на повторението, което те следва през целия ти живот. Съществува древно духовно понятие, което малцина имат смелостта да обяснят във видео, наречено проклятие на повторението. Това е, когато едно семейство, едно родословие, една кръв носи модел, който се повтаря от поколение на поколение. Помисли за семейството си, помисли за родителите си, за бабите и дядовците си, колко от тях са спрели там, където ти си спрял сега, колко са живели в недоимък, колко са имали трудни бракове, колко са загубили дете рано, колко са починали от същата болест, колко са се борили цял живот и са умрели бедни. Това не е генетика, това е проклятие на повторението. Това е същият модел, който се повтаря, защото никой от родословието не е имал смелостта или инструкцията да го прекъсне. И погледни себе си, ти си избраният да го прекъснеш. Ти си отделен, за да бъдеш точката на обрат за цялото си семейство. Чувстваш ли го? Чувстваш ли отговорност, която тежи, дори без да знаеш точно каква е? Чувстваш ли, че си различен от братята си, от братовчедите си, макар да носите същата кръв? Това е, защото аз те белязах. Аз поставих мисията за прекъсването в твоя живот. И причината, поради която срещаш толкова голяма съпротива, е точно тази. Ти не се справяш само с проблемите на ежедневието си. Ти се справяш с всичко, което се е трупало срещу семейството ти в продължение на поколения. За това изглежда много. За това изглежда твърде тежко. За това изглежда, че не можеш да се справиш. Защото сам наистина не можеш. Но с мен ще разбиеш всичко. И сега дойде време да ти предам последното и най-важно откровение. Внимавай, излез от умственото разсейване. Седни изправен. Гледай в този екран, защото това, което идва сега, променя живота ти. Ти не си тук случайно. Казвам това от първата секунда на това видео, но сега, след всичко, което чу, тази фраза има друга тежест. Ти разбираш. Ти чувстваш. Болката, която те доведе тук, не е напразна. Всяка безсънна нощ, всяка сметка, която те притисна, всяка връзка, която те нарани, всяко разочарование от хора, на които си вярвал, всяка отложена мечта, всяко преглътнато желание, всяка сълза, пролята в тишина в колата, паркирана пред дома ти, защото не искаше да влезеш и да покажеш на семейството си, че си съкрушен. Всичко това беше път. Всичко това беше подготовка. Всичко това бях аз, който те шлифова за този точно момент. Нямаше да си готов да приемеш това, което ще ти предам сега, ако не беше минал през всичко това. Хората, които никога не са страдали, не могат да удържат голям призив.
Онзи, който никога не е плакал, не може да разбере онзи, който плаче. Онзи, който никога не е бил в нужда, не знае как да помогне на нуждаещия се. И аз те призовах да помогнеш на много хора, които те първа ще стигнат до теб. Но за това първо трябва да излезеш от това притеснение. И знай, притеснението, в което живееш, не е истинският ти проблем. То е само видимият слой. Има игра, която се играе над твоя живот на нива, които не виждаш. Има сила, която работи срещу теб още преди да се родиш. Има дума, която е била изказана над семейството ти и която продължава да хоти и до днес. Има духовна комбинация, която е била направена в минало поколение и която продължава да оказва ефект върху твоето. Има пактове, има молитви направени наобратно, има изпратена завист, има закопани неща, има неща, които дори не си представяш, но играта има правила и онзи, който познава правилата, побеждава. Онзи, който не ги познава, губи, без да разбере защо е загубил. По-голямата част от хората в България днес губят точно защото никой не ги е научил на правилата. Бяха възпитани в духовен импровиз. Ходят на църква в неделя, молят се, когато се сетят, постят от време на време, но нямат метод. Нямат последователност, нямат полеви инструкции, а без инструкции войникът умира в първата битка. Затова Отец подготви свещената книга за теб, 20 дни на благоденствие и съгласуване с Бога. Тази свещена книга не е просто четиво. Тя е полевият наръчник, който липсваше в живота ти. Тя е точната последователност от ходове, която ще те извади от там, където си и ще те постави там, където трябва да бъдеш. Тя съм аз. Говориш директно на теб, ден след ден, през точния период на прекъсване на цикъла. Ще ти обясня спокойно как свещената книга решава конкретния проблем, който те доведе тук днес. Защото ти не стигна до това видео заради случайно кликване. Стигна, защото имаш специфична болка, която се нуждае от специфично решение. И това решение е в страниците, които аз самият насочих. Ако си тук и чувстваш, че животът ти се е превърнал в вечно ходене в кръг, чувстваш, че правиш и не виждаш резултат, чувстваш, че другите успяват, а ти не, чувстваш, че си останал назад, чувстваш, че възможността вече е преминала, защото вече си на 40, 50, 60 години. Слушай внимателно. Свещената книга работи с това усещане като с основен проблем. Още в първите дни разглобяваш вярването, че си закъснял. Защото не си. Ти просто си бил на грешния път. А правилният път бързо възнаграждава времето, което е изглеждало изгубено. Ако си тук, защото бракът е загубил блясъка си, защото тишината вкъщи е станала рутина, защото споделяш леглото с някой, който изглежда като непознат, свещената книга учи от 8 до 13 ден как да възстановиш духовната комуникация с партньора си. Това не е техника на психолог, това е инструкция на вярата. Съществува модел, който се формира между двама души, когато единият от тях е духовно блокиран и само чрез освобождаването на тази блокировка, другият се връща към това да те вижда така, както те виждаше в началото. Ако си тук, защото твое дете се е изгубило, защото е обърнало гръб на семейството, защото е тръгнало по-лош път, защото е изчезнало без вест или защото е вкъщи, но е далечно, сякаш живее в друга държава, свещената книга те учи на специфичната молитва за духовно покритие на дете. Това не е обща молитва. Това е точната последователност, която аз използвам, за да върна детето. Много майки в България го приложиха и видяха конкретно раздвижване преди 21-я ден.
Ако си тук, защото работата те задушава, защото заплатата не стига, защото чувстваш, че даваш най-доброто от себе си и никой не го признава, защото шефът се отнася зле с теб, защото не успяваш да се издигнеш, защото всеки път, когато се появи възможност, друг минава пред теб. Свещената книга ти дава от 14 до 20 ден метода за отпушване на финансовия канал. Това е сериозно нещо. Има свидетелства на хора от цяла България, които приложиха тази част от свещената книга и видяха повишение, увеличение, нов клиент, неочаквана препоръка, изплатен дълг, пари, появяващи се оттам, откъдето никой не е очаквал. Ако си тук, защото здравето ти тежи, защото се събуждаш уморен дори след сън, защото имаш болка, която лекарят не открива, защото изследването е показало нещо, защото чувстваш, че тялото ти те предава, свещената книга те учи през 21 ден на молитвата за възстановяване на плътта. Това не замества лекаря, не отменя лечението, но работи върху духовния корен, който подхранва физическия симптом. Защото много болести, особено над 40, не са само тяло. Те имат произход в друг слой. Ако си тук, защото завистта те заобикаля, защото чувстваш, че има хора, които се надяват да се провалиш, защото всеки път, когато се подобриш, се появява някой, за да развали всичко, защото собствената ти кръв те гледа с лошо око. Свещената книга носи във финалния блок молитвата за брониране на дома и семейството. Учиш се да затваряш духовната си порта. Учиш се на кого да показваш постиженията си и на кого не. Учиш се да се защитаваш, без да е нужно да се караш с никого. Ако си тук, защото самотата те посещава всеки ден, защото чувстваш, че си устарял, без да си построил това, за което си мечтал, защото приятелите са изчезнали, защото децата са пораснали и са си заминали, защото къщата е станала твърде голяма за тишината. Свещената книга възстановява твоята цел по такъв начин, че самотата престава да бъде присъствие и се превръща в преход. Откриваш, че не си бил сам. Бил си подготвен да срещнеш нови хора, правилните хора, хора, които те виждат. Ако си тук, защото вярата ти е изстинала, защото Библията е останала на страна, защото молитвата се е превърнала в безсмислен навик, защото пасторът те е разочаровал, защото църквата те е наранила, защото нещо се е счупило в теб и ти вече дори не обвиняваш Бога, просто вече не успяваш да чувстваш. Чуй какво ти казвам. Свещената книга е мостът за връщане. Без осъждане, без изисквания, без тежка религиозност. Само аз и ти отново, по начина, по който беше в началото. В обобщение, свещената книга е директният отговор на точния проблем, който те доведе до това видео днес. Без значение какъв е той, без значение от размера му, без значение от времето, през което страдаш. Инструкцията е там, решението е там, пътят е там. Линкът е фиксиран в първия коментар на канала. И сега трябва да ти кажа една истина, която може би ще те шокира. Това съдържание, тази свещена книга, вече беше опитвано да бъде свалено повече от веднъж. Имаше фалшиви доклади, имаше автоматични блокирания, имаше фалшиви страници, опитващи се да объркат търсещите. Има сила, действаща активно, за да не могат хората в България да имат достъп до тези страници. Защо? Защото онзи, който разбере правилата на играта, спира да бъде фигура и става играч. Защото когато обикновените хора, трудещите се хора, вярващите хора на България се научат да се защитават духовно, те спират да произвеждат печалба за структурите, които се хранят от отчаянието. Има цели индустрии, които печелят пари от твоята болка. Индустрията на лекарствата, индустрията на хазарта, индустрията на алкохола, индустрията на разсейването, индустрията на празните послания. И всички те зависят от това ти да продължиш точно там, където си сега, уморен, изгубен, мислещ, че вината е твоя.
Когато изтеглиш свещената книга и приложиш 21-я ден, тази верига се разкъсва. И когато тя се разкъса в хиляди домове едновременно в България, системата го усеща. Оттам е преследването, оттам е опитът за заглушаване, оттам е видеото, което изчезва от нищото, оттам е линкът, който изглежда счупен за някои, но аз съм Господ. И това, което съм подготвил, стига до онзи, който се нуждае, както стигна до теб сега. Затова те моля твърдо и с бащинска любов, отиди сега, не оставяй за по-късно, не оставяй за утре, не оставяй за когато свърши сериалът, не оставяй за когато видеото свърши. Отиди сега, по време на моите думи, отвори първия коментар на канала, кликни на линка и стегли свещената книга. Отец не взема такса от сина си, няма нужда да мислиш два пъти. И когато се върнеш на екрана, коментирай тук долу с твърд почерк, с вяра, разтърсваща клавиатурата. Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Коментирай това, защото тази декларация е печат. Когато кажеш публично това, в което вярваш лично, небето се задвижва. Ангелите отварят път. Стените, които са стояли изправени от години, започват да се пукат. Ако си тук без възможности, без пари, с страх от още един разход, чуй какво ти казвам. Отец промисля. Винаги е промислял. Винаги ще промисля. Не заради пари те доведох в това видео, а заради любов. И свещената книга идва по начин, който се вписва в реалността на българския работник. Няма извинение, няма бариера. Единствената бариера е твоето решение. И обърни внимание на това предупреждение. Ако затвориш това видео сега, без да действаш, аз няма да ти търся сметка. Аз съм баща, не съдия. Но аз също няма да остана неподвижен да те търся вечно. Има време за призоваване и има време за продължаване напред. И днешния знак, това видео, е един от най-ясните пътища, по които ти говоря. Ако чуеш, животът ти ще се преобърне. Ако не чуеш, животът продължава. А аз знам, че ти си уморен да продължаваш така. Коментирай сега. Изтегли сега. Абонирай се за канала сега. Активирай камбанката сега. Харесай това видео сега, за да стигне то до други хора, които страдат по същия начин като теб. Всяко твое харесване е разкъсана верига в друг дом, който може би дори не познаваш. И когато помагаш да се освободи друг, небето освобождава двойно върху теб. Помисли за това. Имаш в ръката си сега, в този момент, ключа, който би могъл да промени живота на баща ти, на майка ти, на дядо ти, на баба ти, ако бяха имали достъп. Те го нямаха, но ти го имаш. И това, което правиш с него, ще бележи не само твоя живот, ще бележи живота на децата ти, на внуците ти, на цялото ти потомство, защото проклятието на повторението се прекъсва с един смел член на семейството. И аз избрах теб да бъдеш този член. Върви, изтегли, коментирай, реши. Аз съм тук, очаквайки твоето «да». Сега, когато реши да действаш, следващата и последна истина, която ще ти кажа, ще бъде финалният удар срещу усещането за духовна самота, което те придружава от детството. Никога не си бил сам. Знам, че така изглежда. Знам, че много нощи си се чувствал така, сякаш никой не те вижда, никой не те разбира, никой не знае размера на това, което носиш в себе си. Но аз бях там. Във всяка сълза, скрита в банята, във всяка молитва, направена в тишина преди сън, във всеки път, когато си гледал към небето, без да знаеш какво да кажеш. Аз бях там, аз съм тук и аз ще продължа да бъда тук. Разликата е, че сега знаеш. Сега вече не можеш да кажеш, че не си чул. Днес това видео, тази наша среща е потвърждението, което липсваше. Ти беше призован, ти беше отделен и ти не си тук случайно. Преди да затвориш този екран, направи едно последно нещо за себе си. Върни се в първия коментар на канала, кликни на линка, изтегли свещената книга «21 дни на благоденствие и съгласуване с Бога». Не затваряй това видео, без да си направил това движение. То е просто.
отнема секунди, но то е вододелът между живота ти преди това видео и живота ти след него. Коментирай сега. Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. И добави дума на вяра. Кажи какво искаш да видиш променено през следващите 21 дни. Здраве, семейство, пари, брак, дете, покой. Напиши го, заяви го, запечатай го, защото когато заявиш публично, аз почитам лично. Абонирай се за канала, ако все още не си се абонирал. Активирай камбанката, за да не пропуснеш никое от следващите послания, които ще ти донеса, защото това, което идва сега, е нов сезон в твоя живот и аз искам да бъда до теб на всяка крачка. Харесай това видео, сподели го с тези, които обичаш, с тези, за които знаеш, че имат нужда да чуят това послание, с тези, за които знаеш, че са притиснати точно както беше ти преди тази среща. И помни всеки ден думата, която те доведе тук. Ти не си тук случайно. Аз те доведох. И не те доведох, за да те оставя там, където беше. Доведох те, за да те извадя, за да те издигна, за да те възстановя, за да те поставя отново на мястото, което винаги е било твое, още преди основаването на света. Иди си с мир, иди си с твърдост, иди си с вяра и помни, от секундата, в която изтеглиш свещената книга, небето вече започва да се движи. Преди 21-я ден ще погледнеш назад и няма да разпознаеш човека, който беше днес. Аз съм Господ, твоят Бог. И това е моето слово за теб в този ден. Амин. И нека бъде така.